Гъбките ще бъдат готови, ще ги папкаш ли? Гладна ли си? А, Кармен? Да. Така няма да се видиш. Ето така трябва да стоиш, да може да те види. Thank you.
trees flowers. Water the corn trees. Now party time. Кармен, че гъбките са готови, ще сядаш ли да папкаш вече? Ами, да. Ще преместим ли масата или така ще папкаш? Hey guys, bye! Bye-bye! Bye-bye! Дай да го справиш. Направи ли си клипче? Да, 10 минут на клипче.